Господин Румен Радев, днес много хора ще ви поздравят, много хора ще ви честитят, а ние се обръщаме към вас с надежда. Ние сме българите в чужбина, не онези, които си тръгнаха, защото не обичат България, а защото животът ги притисна, защото търсиха шанс, спокойствие и бъдеще. Живеем далеч, борим се, работим, изграждаме живот. Учим децата си на чужди езици, но вкъщи говорим на български. Разказваме им за България, за корените им, за вярата ни, за това, кои са те. Има вечери, в които тихо ни боли, когато чуем българска песен, когато усетим, че децата ни започват да мислят на друг език, когато разберем, че домът ни вече е далеч, не само като място, но и като време. Ние не сме се отказали от България, господин Радев. Ние я пазим в сърцата си, в думите, в спомените, в молитвите си. Днес вие спечелихте доверието на един цял народ, но има и друг народ, извън граница, които също чакат шанс, чакат надежда, чакат знак, чакат посока. Не забравяйте за нас. Не ви молим за невъзможното. Молим ви за България, в която има справедливост, има сигурност, има и достоинство. България, в която не се налага да си тръгнеш, за да живееш нормално. България, към която не се връщаме само на гости, а оставаме завинаги. Ние искаме да се върнем, господин Радев. Искаме децата ни да растат там, където са корените им. Искаме да остареем у дома. Аз съм част от тези българи, които оставиха децата си в България и дойдоха да работят в чужбина. Не искам да виждам детето си само по камера. Не искам да живея само с спомени. Не забравяйте за нас, тези, които си тръгнаха, не защото не обичат България, а защото България ги беше притиснала. Не забравяйте за нас. Ние сме далеч, но сърцата ни никога не са напускали България. С вяра и обич една българка далече от България.